Добър вечер. Днес по едно и също време температурата в Разград падна до минус 5 градуса, докато в Сандански термометрите показваха плюс 8. И в неделя през деня на север ще бъде по-студено, а на юг по-топло. В сутрешните часове температурите ще бъдат ниски и очакваме минимални стойности от минус 9 до минус 4 градуса. По-студено ще е в северо-западните райони и района на столицата, също в североизточна България. През деня в северната половина температурите ще останат под нулата. От 5 до минус 3 градуса. В Южна България очакваме положителни стойности от 1 до 6 градуса. На севери и на изток ще бъде облачно, докато в Южна и в Централна България ще се с облачност до слънчево време. Ще продължава да духа студен изток, северо вятър, който повече ще се усеща в източните райони. На Стара Планина утре ще бъде облачно, с вероятност за много слаби превалявания от сняг, докато на постаналите планински места облачността ще бъде разкъсана. Вятърът ще бъде слаб до умерен на 1200 метра височина през деня ще е минус 3 градуса. И докато у нас е студено, то в Австралия температурите са толкова високи, че дори са опасни за живота. В някои от предградията на Сидни бяха отчетени рекордните 47 градуса. Според местните синоптици е възможно да стане още по-горещо. Гражданите са предупредени да не стоят дълго време на слънце, както и да внимават да не предизвикат пожар в гористите райони западно от града. А горещата вълна идва от пустинната вътрешност на континента. За радост не до такива температури, но и у нас ще започне затопляне. Първо ще се повишават дневните стойности, а от сряда и сутрешните. Съществени валежи не се очакват. Ще има и доста слънчеви часове през новата работна седмица. Аз ви пожелавам приятна вечер. Останете с нова.